Мислиш си, че ако казиното е твоя, винаги печелиш. Да, ама не. 61 финансисти на Уол Стрит получават монета, която пада в тяхна полза 6 от 10 пъти. Почти една трета фалират за половин час. И на мен ми се е случвало нещо подобно, за съжаление. Реален експеримент е. Математиката е на твоя страна и пак губиш. Какво става? Какво правиш? Залагаш и прибираш, нали? Ами не. Не защото нямаш преднина, а защото залагаш твърде много на всяко хвърляне. Имаш $25, залагаш 20 и ги губиш. Остават 5, залагаш 4 и пак губиш. Остава 1. Играта свършва преди математиката да си каже думата. Правилният размер е 10 до 20% от парите, с които разполагаш. А финансистите залагали по 40, 50, 80, а 18 човека дори директно влезнали all-in. Тази история я знам, защото съм играл покер 20 години. Имаш предимство, имаш добър рид и после си счупваш банката, защото на грешна ръка си заложил 40% от всичките си пари. Покера е така, в пазарите е така и в живота също. Един правилен избор не те спасява. Правилно решение, грешен размер, фалит.